Здравейте, приятели! Здравейте, приятелки! За нас е удоволствие да ви посрещнем в винен бар. Готино, а? Но какво точно е винен бар? Юлия, към теб! Винен бар е приключение за вино и още нещо. Но преди всичко за вино и преди всичко за българско вино. Много добре казвам! Абе, Юлия страшно много разбира от вино. Ако до сега не сте го разбрали, съвсем скоро ще го. Никола Стойнов или Коко Стойнов е нормален софийски кълпазанин. Не спира да търси връзки между виното и спорта, но по-често намира такива между виното и музиката. Много добре казано. Успех на предаването! Здраве! Много добре казано. Така е, но стига раздувки. В първия брой на винен бар ще си сипем нещо българско и не просто българско, а много българско. Експертът предложи това да е маврут. Приехме го. Но защо точно маврут? Защото е най-българският сорт и защото по някакъв начин според мен е неразбран. Маврут се приема, че е много плътно, много екстрактно вино от хората. Всъщност изобщо не е така. Първо, че има два клона на маврута и по тая причина те дават напълно различни като характер вина. И второ, че маврута всъщност е късно зрящ сорт, слабо обагрен и дава не чак толкова интензивни червени вина. Но в случая всъщност ние избрахме да представим едно много добро червено вино с изключителен потенциал и със страхотна екстракция, само че то се прави по друг начин. Аха, ето става дума за Виница 2017-та. Виница, всъщност, когато се обира гроздето за това вино, се поставя на едни специални скари, където то леко се засушава и по този начин гроздовото зърно губи част от влагата си и всъщност така се концентрира. И вече наистина имаме една много концентрирана, много екстрактна течност. Това вече, което наистина хората очакват, като кажат маврут. Ето, нали, това всъщност веднага още от цвета показва това, за което стана въпрос. По-скоро плътен. Изключително плътен. Да. Тъмно-рубинен. Да. Това се постига чрез тази концентрация, нали, която е следствие на засушаването на зърната. Ароматите на виница, между другото, в всяка една реколта са изключително последователни. В годините следя това вино и мога да ти кажа, че той има отличим характер. Още от носа преобладава такива сушени черни плодове. Сливи, боровинки, няма значение. Въпросът е, че имаш усещането за сушен червен плод и един страшно разпознаваем аромат на кардамон. По това аз винаги познавам виница. На сляпа дегустация, на отворена дегустация, на каквато и да била дегустация. С хубавите си маврути стигнаха и до голяма награда. Да, последователно няколко години виница взима награди. Специално тази реколта 2017 е номер едно вино от местен сорт на Дивино. Сега опитай го. И вече наистина може да говориш тук за екстракция, за супер екстракция. Определено. Да. Определено. Изключително плътно, мощно. В същото време танините не дразнат, в никакъв случай. Както казваше покойният Цанио Сърнев, ляга като слон на езика. Отнася го като англичанка ски учител. Маврут. Мерси. На здраве! Вив! На Бюлгарии! Вивр! А преди да се разделиме, нека хвърлим поглед върху историята и музиката. Както е казал професор Иван Иванов от Тракийския университет в Стара Загора, Мавруда е старинно име от Тракия. Среща се в песента Мавруда китки съдила, кът ги съдила, ги и редила.
Това е вярно, а ние освен това го открихме и в песента Мавруда Лозе Брала. Мавруда Лозе Брала. Красота! Благодарим ви за отделеното време, надяваме се, че ви е харесало. Очаквайте ни съвсем скоро, следващия път смятаме да сменим много рязко цвета, но да запазим високото качество. Много добре казвам. Адски добре казвам. Успех на предаването. На територията на винен бар оранжево означава оранжево вино. Дами и господа, представяме ви един изключително интересен винар, нашия голям приятел Еди Кориан.